Хора, искам да ви кажа нещо. Вие знаете ли, че за съжаление на Левски капитана ще се оттегля, защото вече го искат и са го купили. Какво да се прави? Все пак да лайкнете, искам други неща, но не да може нещо хубаво да се направи. Ами, знаете ли, че всъщност можем да ви покажем някои неща на стила Brain Rot, ако искате, пишете в коментарите. 100 пъти ви повтарям. Само 2 коментара има. Аре, моля ви се. Знам, че можем, преди сме го правили. А вие знаете ли, който не се абонира, ще го оттеглим от канала. Ай, моля ви се, тук на площадката снимаме. Моля ви, ние тук се трудиме, обработваме. Какво ли не правиме? Моля ви се, хора, бе. Това е прекалено вече. Моля ви. Ако искате и в училище да снимаме, напишете в коментарите. И хора, и сега се връщам. Я пак направи онова, я пак кажи онова на Мартин. Я го напсувай пак, бе. Да ти еба майката, бе! Да ти еба майката! Да ти еба пръстната майка! Извинете, искате ли да участвате в това видео? Извинете, искате ли да участвате? Питаме кой ще участва в нашето видео. Извинете, искате ли да участвате в нашето видео? Ние сме хубави за видео. Вие сте по-хубави. Снимайте момчета. Извинете, искате ли да участвате в нашето видео? Направи това си някаква ти, бе. смешка, тати. Така. Я може сега. Ама аз снимам към тебе, бе. Чакай, той снима видео, направи нещо смешно, ще го покаже като снима. Направи танц. Така. Давай, Лъчи, танцувай. Искаш ли да играеш на игра?